на българския пазар нарича как да привлечеш само онази аудитория, която ти трябва. Само целевата или как целевата аудитория, клиентите, които ти трябват. Примерно, ние се занимаваме с опънати тавани. Има компания, която също се занимава с опънати тавани. И днес забележах такава ситуация. Те се подписват, последват всичките последователи, които са последвали моя акаунт. И акаунтите на другите, ще го кажа така, конкуренти, на колегите ми. За какво става въпрос? Хората последват всичките последователи, които последват фирми с опънати тавани. Идея, но не знам как е. Но честно, от едната страна е добре, разбира се, да, си избираш като цяло, заявяваш за себе си като за всичката ти аудитория. А пък от другата страна, защо ти не можеш да почнеш да правиш контент, да показваш на хората какво знаеш, какво правиш, какво предлагаш, като цяло да си продаваш своя си бранд, да си продаваш своя си продукт и така нататък. Защо? Трябва да ходиш от едно място на друго, да щракаш само последователите. Много уникални сте, пичове. По линка в описанието на профила опънати тавани.